22-годишния Теодор П. е момчето, което остана в неизвестност след взривовете край Елин Пелин. Това научи ексклюзивно News 24 София. Той е син на 55-годишния Тодор Стефанов Попов, едноличен собственик на фирмата Enigma EOD. Компанията е една от най-големите в бранша у нас. Данните в търговския регистър показват, че е създадена през април 2001 в Хасково с капитал от 5000 лева. Жена, която живее на метри от взривеният завод, разказва пред News 24 София, че 22-годишният Теодор всеки ден ходил в завода за пиротехника в Елин Пелин с скъпа кола, която всеки жител е виждал. Тя разказва и кога за последно е видяла момчето. Дойде последно преди 3 дни с едно момиче беше. Влезе в магазина, който се намира до гарата в Елин Пелин, взе някакви неща и от тогава не съм го виждала, но един ден рано сутринта той ходи в завода. Друг жител на Елин Пелин, Димитър Иванов, разказва пред журналиста на News 24 София Тодор Стефанов, че редовно е виждал Теодор, който по думите му бил добро и възпитано момче. Редовно идваше в селския магазин и както винаги взимаше по няколко стека минерална вода и тръгваше към завода. Винаги поздравяваше всички в района. Усмихнато и добро момче беше, споделя Димитър. От думите на Димитър става ясно, че баща му, 55-годишният Тодор, рядко е ходил в завода за пиротехника.